Добър ден, господин Алексеев. Първо искам да ви честите новата 2007 година, да ви пожелая много дълъг живот, много здраве и късмет на вас и цялото ви семейство. Много пъти съм ви изказвала благодарности, но и сега няма да пропусна случая. Отново да ви благодаря и докато съм жива, аз ще ви бъда благодарна. Затова, защото много сте ми помагали, благодарение на вас, аз живея и се чувствам добре. Мили хора, искам да се обърна към вас, за да ви кажа, че има от някои неща, от които съм се разочаровала, от хора, които вярват на много набедени лечители и от които после губят доверие за истинските лечители. А такъв е господин Алексеев. Когато чуете за него, моля ви от душа и от сърце, повярвайте, вървете при него, защото той действително ще ви помогне. Така както аз вярвам единствено само на него. Не искам да кажа, че не трябва да вярваме на медицината. Не искам да ви отказвам от медицината, защото винаги, при първи случай, спешен, се налага да потърсим и лекарите, които действително могат да ни помогнат. Но не винаги всичко, което правят, е безболезнено. Не всичко, което правят, дават гаранция и ние можем да им вярваме. Ще ви разясня защо. Аз имам киста на черния си дроб. Искаха да ме оперират, а гаранция не ми даваха никаква. Не можех да се подложа на тези тежки изтезания, тъй като от друг лекар чух, че гаранция действително няма, тъй като след година, след две, кистата отново може да се възстанови. Станаха 4. Благодарение на господин Алексеев, тези кисти спряха да се размножават, спряха да растат. Той ме излекува и продължавам да се лекувам при него. Лекарите действително лекуват, след като оперират и ни подлагат на такива изтезания, на такива болки, било за злъчка, вадени на камъни, било от бъбрек и така нататък. Не трябва да се подлагаме на тези болки, на тези мъчения, след като има лек начин, начина лекуване с билки, начина, който го прилага лечителят господин Алексеев. Аз имах камъни в злъчката. 9 големи, като маслини, 9 камъка, аз ги изхвърлях и колко малки и колко много, не мога да ви кажа. Това беше по най-безболезнения начин, по най-лекия начин. Просто аз самата не можах да повярвам. Трябваше ли да се подлагам на операция? Не трябваше. И не сбърка, и не съжалявам. И когато отидах на видеозон, ненадейно се наложи да отида, и когато чух, че злъчката ми е идеално чиста, не можах да се въздържа и показах визитката на господин Алексеев и казах: ето този лечител ме излекува, той ме изчисти всички камъни от злъчката. Така стана и с камъка на бъбрика ми. По същия начин, по безболезнен начин, по бърз начин, аз вече нямам камък в бъбрика си. Така стана и с сина ми. Един ден той получи такава криза, и когато ми показа не урина, а кръв, аз се изплаших. Нямахме друг изход. Потърсихме наистина помощта на лекарите. Те му предложиха да му правят цветна снимка. Предложиха му някакво друго лечение. Но тъй като вече знаех за господин Алексеев, аз единствено се обадих на него. Обясних му случая и той ме помоли да не се подлага на цветна снимка. Аз още утре ще ви изпратя лекарствата и той ще се оправи. Бях сигурна и казах на сина си:
Направи всичко възможно. Излез оттам. Господин Алексиев ще ни изпрати лекарствата, билките и ти ще бъдеш оправен. Аз вярвам и гарантирам. Така и стана. Синът ми се оправи. Просто да не повярваш, но е самата истина. Имах едно ежедневно главоболие. Непрекъснато. Първото, за което отидах при него, беше за това. И когато ме прегледа и ми каза всичките болести, аз се изненадах. Това главоболие вече го няма. Той изчезна. Излекуваме. До ден днешен аз се чувствам много добре. Другото, от което ме оправи, е ухото. Ухото ми не можех въобще да бръкна с клечка за уши да го почистя. Отивах при лекар, който ми казваше: госпожо, няма ли нищо на ухото? А как да няма, след като аз усещах адските болки? Аз не можех да го почистя. Аз получавах и главоболие, но това ухо вече е оправено. Аз го чистя. Аз не мога да повярвам. И когато отидах при господин Алексеев, повярвайте ми, бих целунала и краката му. Но аз поисках да целуна ръката му. Но той и това не ми разреши. Аз се разплаках и той от радост, може би, се разплака наедно с мен. Така че, когато чуете за него, моля ви, повярвайте, вървете при него, защото той ще ви помогне. Имах и дископатия. Аз не можех въобще сутрин да стана, да се раздвижа, да мога да се наведа, да мога да се изправя. Това беше невъзможно. Гръбнакът ми беше изкривен ето така. А след като той ме оправи, аз сега се чувствам толкова добре. Подвижна съм. Нямам никакви проблеми сутринта, когато се събудя, да стана и да започна да се движа спокойно, без болки и така нататък. Много са болестите, които са при мен. И много, и за всичко, той ми е помогнал. Много са лечителите, за които сме чували. Тук в Русе са идвали много. Представени, ясновидка, лечителка и разваляни на магии. Много са хората, които са ходили при тях. И много са разочаровани. И затова, когато, например, аз им кажа и им предложа да отидат в Плевен при лечителя Алексия, много са, които не вярват и казват: не, аз бях при лечител. Ходих, но той не ми помогна. Първото ми по посещение е 25 лева и още 5 сеанса по 15 лева. Това са много пари, а абсолютно никаква помощ. Мили хора, господин Алексиев не взима нито по 25 лева, нито за 5 сеанса по 15 лева, а само 5 лева е един преглед. Неговите билки не са скъпи, така както са скъпи лекарствата. И ние по принуда, защото не знаем за него, ги купуваме, но нема те ни помагат. Не, и ще ви кажа защо. Аз също като начало съм взимала лекарства и като прочета опътването, едно ако лекувам, при всяко едно опътване пише: уврежда черен дроб и бъбреци. Действително е така. И ако вие получите и сте с двама-трима човека и билките са ви за бъбреци, за черен дроб, нека да не се изненадвате, нека да не губите вяра, защото действително това са най-важните органи. Защото действително едно лекарство, което ви казах, на мен беше дадено да лекувам едно, а ми уврежда черния дроб, както ви казах, че е пълен с кисти, и ми уврежда и бъбрека, какво лекуваме тогава ние? Абсолютно нищо. Ние се вредиме повече, докато билките, не само на господин Алексиев, не искам да кажете, че го прехвалвам, а просто билките лекуват. Ако не ти лекуват, то поне не ти пречат. Така че не се възпирайте, не се плашете, вървете. Аз ви убеждавам 100% и съм сигурна,
че той действително ще ви помогне. Ще ви помогне и ще ви излекува така както мен за толкова болести, които ви изредих, ми е помогнал и продължавам да се лекувам при него и само при него. Имах един съсед, който беше със страшно подути ходила. Беше жлътнал, не можеше да стане от леглото, не можеше да излезе навън. Всички тук си говорихме и си казвахме: ей, бай Петър се отива. Но тъй като втория път вече тръгнах за Плевен, аз му предложих да дойде с мен. Бай Петър, му казвам аз, ела, аз съм сигурна, 100%, този човек ще ти помогне. И действително той дойде. И действително, повярвайте ми, на този човек повече от 2 години ходилата му не се подуха. Той се чувства добре. Но има хора, които казвам, действително не вярват. Действително са ходили при такива наведени лечители, така както направи и дъщеря му. Заведе го втори път на такава лечителка, въпреки че видя, че той, че Алексеев, че господин Алексеев, че господин лечителят му помогна. Но тя някакси не че загуби доверие, но казва: но къде е Плевен, далече е. И такива причини имаме, нали, където нямаме възможност да отидеме. Колата ни е развалена, много скъпо ще ни излезе. И какво се получи? Абсолютно нищо. Никаква полза. Оттам се наложи да го вкарат в болницата. Заради камък в бъбрека. Отново отидах и я молих и казвам: кунче, вървете в Плевен. Няма да му помогнат тук лекарите. Но тя отново: нямаме възможност, нямаме средства. И какво се получи, мили хора? Този човек така го объркаха. Направиха му цветна снимка. Не знам още какво. И той достигна до катетър. Да, до катетър, където после изръсих още 150 лева, за да идва лекар да го лекува, тъй като вече бяха увредили много. И действително тя съжаляваше. Толкова много съжаляваше и казваше: те не му помогнаха, а те го увредиха още повече. Но така е, действително, трудно ни е, далече ни е, например ние от Руси, например ние от околните села, нямаме възможност, но бъркаме даже и с това, че нямаме възможност да продължим лечението, което все пак, най-малкото което е, трябва да се лекува поне 5-6 месеца. Лично аз дори ще бъда откровена, нямам възможност, нямам средства да продължа лечението си. Но макар и за месец билките, които ги пия, аз се чувствам толкова добре, че нямам думи, с които да ви докажа. И същевременно искам отново да изкажа благодарностите си към господин Алексеев. Много са нещата, които мога да кажа за него. Имаше един господин, който не опитал още от билките, решил да недоволства от него, като го е заплашил, че ще направи изявление по телевизията, че ще го пише във вестниците. И когато господин Алексеев ми го сподели това нещо, повярвайте ми, така ме заболя, аз настоях да ми даде адреса и да отида лично да се срещна с него. Така и направи. Поговорих му и му казах, че бърка страшно много. Това, че черния му дроб е бил опериран, не значи и няма никаква гаранция, че той е добре. Това, че той не чувства болки в бъбреците си, това не говори нищо. Това не значи, че тези билки, които той ги е дал за черния дроб и за бъбреци, че няма да му помогнат. Господин Алексеев му върна парите за билките и даде ги на мен. Когато го поканих да дойде да си вземе парите, аз го запитах: ето ти парите от билките и какво ще правиш сега, след като те виждам, че си подут? Да, много съм зле. Има ли начин да му кажеш да ме приеме и да ме лекува?
Категорично му казах, че не. Ти това, което си направил с него, че ще правиш изявления по телевизията, че ще го пишеш във вестниците, постави се на негово място. Ти би ли го приел този човек? И той отново започна да се чуди. Ами тогава ще видя, ще търся някакъв начин, друг лечител, за да ми помогне. Не бъркайте, мили хора, така. Пробвайте първо. И нека не прекъсваме билките си, защото има и такива случаи. Познавам този същия мой съсед, за който ви говори. Предпочита да ги спре 2-3 дена, да си пие ракийката и след това да ги продължи и казва, абе, този път нещо май, нещо не ми се помогна. Не, ние сами се объркваме. Когато започнем да ги пием билките, ние трябва да ги пием редовно. Ние трябва да ги пием правилно. Ние трябва да спазваме дозата, времето и така нататък, за да имаме полза. Ние трябва поне да ги пием най-малко 6 месеца, за да имаме полза, за да ни се помогне, за да бъдем добре. Макар че, действително, за кратко време, за един месец, аз лично се почувствах толкова добре. Продължавам да ги пия с прекъсване. И мога да ви кажа, независимо от това, на мен кистите ми на черния дроб спряха да се размножават. Те спряха да растат. Благодарение на билките. Благодарение на господин Алексия, на който винаги, докато съм жива, ще бъда благодарна. Имам и друг случай, който толкова много ме зарадва. Една моя приятелка идва няколко пъти при мен и плаче, че братовчети са го лекували в болницата, лежал е месеци наред, болен от бъбреци, уренирал кръв, не могат да му помогнат, вече се е залежал, плаче, че ще умре, безнадежно състояние, не могат да му помогнат. Втори път дойде и аз си казах, Данки, вървете в Плевен, гарантирам ти, Алексеев ще му помогне. Повярвайте ми, мили хора, случайно отидах в Екзер Йосиф, защото заведах и приятелката си при господин Алексеев. И когато го видях, този човек дойде весел, усмихнат, жизнерадостен, просто идваше ми да поскоча, идваше ми да стана, да го прегърна, да го разцелувам. Аз самата се зарадвах толкова много и го запитах, въпреки че не го познавам. Гошо, кажи как си? А той казва, добре, виждаш ме, добре съм, но грешката е моя, че не продължих билките да ги пия, но аз съм добре. Аз, виждаш колко много съм добре. Аз самата не можах да повярвам, след като знае как братовчетка му плачеше и казваше, братовчет ми се отива, братовчет ми умира. Има и много други случаи. От село едно момиче, Гинка се казва, от село Смирненски, можете да я запитате, можете да я потърсите. Тя няма да ви излъжи, аз също не ви лъжа. Лекарите се я казали, че тя ще ослепее. Случайно срещам сестра и на сбирката в Русе. Оплака ми се, не знаех, че те са ходили, защото аз бях оставила две визитки в родното си село Смирненски и казвам, Раче, вървете в Плевен. Там има един лечител, Алексиев. Гарантирам, ще ви помогне. О, ма да, ние ходихме. Сестра ми щеше да ослепее, а сега вижда, тя е добре и ние само при него ходиме. И сега пак се каниме да ходиме там в Плевен. Какво още да ви разкажем? Много са случаите. Много са, на които е помогнал. Много са и от които е така съм случайно попадала на хора, които са си изказвали мнението, благодарностите. И аз съм се радвала. И аз дори чрез визитките, които съм казвала, съм давала. И много са хората, които са ги приемали. И предполагам, много са хората, които са отишли и не са оставали разочаровани. Но не като господина, който преди да пие билките,
да казва, да изказва мнението си и да бърза да прави изявление по телевизора, да прави в повестници изявление, че той не лекува. Не прибързвайте така. Вярвайте. Вървете. Единственият лечител, който аз познавам, на който мога да гарантирам, да заложа дори, силно казано, но той заслужава дори главата си, той ще ви помогне. И така, може да съм пропуснала много други случаи, но лично аз отново отправям моите хиляди благодарности, разплакана от душа, с мъка и радост, че той действително помага. Помага, и то много. Помага по лек начин. Помага по безболезнен начин. Но тези, които не знаят и изтърпяват адските болки на операциите, които действително могат да се изликуват, ето по този начин, с билки, без да изпитваме болките, мъките, казвайте, давайте адреса, убеждавайте хората, мили хора, пробайте, вървете. Нямаме наистина средствата, да ни стигат. Задължени сме, без да искаме и да прекъснем лечението, но вървете при него. Вървете и ще останете благодарни. Така както аз, докато съм жива, ще бъда благодарна и отново изказвам благодарностите си към господин Алексеев, на който винаги ще му бъда благодарна, докато съм жива, и благодарение на него аз живея. Ако бях се подложила на операция за черния си дроб, може би нямаше да съществувам сега. Може би трябваше да бъде втори път подложена на операция. А колко са много хората напоследъка. Чуваме го и по телевизора, и навсякъде. Лекари, които грешат. Лекари, които не помагат. Които закъсняват. И колко са много смъртните случаи. И пак ви казвам, не ви отказвам от медицината. Но не отказвайте на лечителя, господин Алексеев. Аз винаги ще му бъда благодарна. Благодаря ви, господин Алексеев. И отново ви желая дълъг живот, много здраве и все така добър и все така мил към всички хора. Благодаря много. И така, последно искам да ви кажа, че се казвам Станка Димова Енчева от град Русе, булевард Тутракан 60. Телефон за връзка 0897 477 512. Обадете се, питайте ме по всяко време, ще бъда на разположение, за да ви дам информация. Благодаря ви.